Колко пари получаваме колко в Германия? Колко пари получаваме? Първия приход, нашото дете, както и останалите деца тук, получават миналия месец заплата. Кажи колко пари получаваш бруто. Ами аз да кажа за моята заплата. Аз получавам брутна заплата. Здравейте на всички слушатели и гледатели на подкаст канала Занген Зунген за Газунген. Това до мен е Мира. Здравейте и от мен. Няма ли да ме представиш? Това до мен е Андрей, е, ако разгале. вече не знаете, това е Андрей, okay. основателя на подкаста за Анген Зунген, за газонген. The man. Окей, The okay. и днешната тема, обещаната тема, дългоочакваната, ще бъде колко пари получаваме в Германия. И, и колко разходи и имаме. И какви разходи имаме в Германия. Защото разходите са една голяма част от цялата работа. Да, еми да почваме. Да караме направо, или? Или, или да почнем да овъртаме за пред хората, да, да седат да гледат повече време. Дай първо време. да кажем а, какви разходи имаме като цяло. Ами, всеки месец имаме така наречените чужди Може да разходи. отвориш а, на компютъра? мога, но няма да се шерваме екрана. Не, няма да го шерваш, просто да гледам за гордо, да, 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 да защото някои неща не ги помня а, точно. Значи Един от най-основните разходи, който имаме всеки месец в а, Германия, това е найма за жилището, което използваме. Кажи което... колко пари даваме за найма? Найма месечно ни е 827 евро. Като тук трябва да вметнем, че и в Германия м найма се дели на топъл и на студен найем. Uh, тази сума, която плащаме е топъл найем, което ще рече, че вътре в тази сума са включени разходи за топла вода, mm -hmm. uh, студена вода, парно, uh, паркоместата, които имаме, паркинг, две места за паркиране. И... и това е. И това е, да. 827 евро плащаме на месец. Така. Какви други разходи имаме? Другата, друга голяма част от разходите, които имаме, това са вноските по двете коли, които имаме. Имаме две коли нови, на които сме ги взели на изплащане. Твойта кола, семейната ни кола, струва 298 евро на месец. Моята кола, по-малката, струва 156 евро на месец. Това прави около 500 евро. Гордо. След това, а, важно за двете коли, плащаме съответно за страховки всеки месец. Пълно каско и на двете коли. Пълно каско и на двете коли. А, струва на месец коли за страховка 168 евро. Това е всеки месец. Така. Друг голям разход са за страховките. Тема, която ще засегнем допълнително, както казах вече. М, значи имаме семейни застраховки. Те са 46 евро на месец. А, нашата дъщеря има две застраховки. Една спестовна застраховка, тя е 56 евро на месец. И застраховка за а, зъби, тя е около 18 евро на месец. Кучето ни има две застраховки, са 50 евро на месец. Uh, имаме застраховка за адвокат, тя е uh, 35 евро на месец. Ако не виждаш да ти го приближа. Може ли да го обърнеш малко към мен? Мога да. Само така да. <към> <към> Интернет плащаме 35 евро на месец, твоя телефон е около 75 евро на месец. Като в това число да кажа, че в uh, те 75 евро е моят план, който е с неограничен интернет. Плюс изплащането на моя телефон, плюс който е. Плюс да. изплащането на твой телефон, който ти го купих, който е в моя план, фактически. Да, точно така. Друг разход, който имаме, фитнес, плащаме 55 евро на месец и за двамата. Ток, 142 евро на месец. Той не ни е включен в найема. Той не е включен в найема, като. Тук е практика, в началото на всяка година се прави изравняване на сметката и ако примерно през годината си надвнесал повече пари, ти биват върнати. Ако не, се приизчисляват и ти казват, примерно, че следващата година трябва да плащаш повече или по-малко и съответно трябва да доплатиш някаква сума. Ние тая година... Или те да ти върнат пари. Да, ние тая година трябваше да доплатим 25 евро или нещо такова. В сравнение с миналата година. Uh -huh. Друг разход, който имаме, това е за твоя Adobe? За плана за Adobe -то, имам за всичките приложения на Adobe. Плащам по 35 евро на месец. <към> и сумата е доста ниска, защото си го купих това на черен петък беше. На промо... Имах а, много яка промоция и нямаше как. Иначе, по принцип, плащах само за Photoshop и Lightroom. Но тъй като вече се занимавам и с видео, и с аудиообработка, ми трябва и Premiere Pro, и Audition, и затова по-добре да реших да си купа всички епове на, на Adobe. Аз не съм си купил, аз плащам за тях всеки месец. От така, да, като абонамент. Така, отделно имаме Spotify, семейен Spotify, за който плащаме 15 евро на месец, който е разделен на 5 или 6 акаунта. Мисля. 6 мисля, че бяха. Да. 6. Два са при сестра и три са при нас. Да. И един има свободен. И това са ни общо взето твърдите, така да се кажат твърдите разходи. Това са разходи, които ги имаме всеки да. месец независимо. А, жив, умрял, трябва да ги платиш тия пари. И колко правят, ако скронеш малко надолу, правят около 2000 евро. Те трябва да ги изкараш от тук, да. защото това ще го кажем после. Значи, Еми, твърди, няма как да надолу твърди. 2000, да, 2000 евро имаме твърди разходи. Ага, да, точно да, така. 2000 евро имаме твърди разходи на месец, независимо дали работиш, не работиш, имаш пари, нямаш пари. Тие 2000 евро трябва да ги имаш, за да можеш да платиш сметките. Да. От тук и за страховките. И за страховките, да. От тук нататък започват останалите разходи като храна. Които са вариращи, т.е. може да дадеш един месец повече, един месец по-малко, според това колко си лаком, колко ядеш, колко се реш. Колко искаш да си угодиш дали на душата. Искаш да виски, дали искаш да пиеш марково уиски, дали искаш да пиеш ефтина бира, дали искаш да си купиш франско сирене или сирене от Кауфланд. Но това, това са, е зависимост, да. да. Това са плаващи разходи и зависи... Но грубо, примерно, грубо за храна всеки месец, а, при положение, че всичко е поскъпнало толкова много, може би от порядъка на 600 евро отиват ами, само за храна. Така, това е таба за март, сега ще отворя за февруари и ще кажа за храна сме медали Това може ли да е вярно? Ами вярно е, но има и предвид, че февруари беше доста кратък месец. Значи за февруари за храна сме дали 367 евро. За януари. За януари за сме дали 635 евро. Така, значи че... февруари месец беше доста кратък, да не забравяме. Януари беше доста по-дълъг и в зависимост от това, примерно колко сме пазарували. Но грубо около 600-650 евро отиват за храна. Mm -hmm което не е малко в тия пари понякога примерно влизат а, разходи като за перилни препарати и таблетки за мялка, таблетки за мялка и така нататък обикновено това го и те храна неща за кучето ги... да храна за кучето също обикновено тия туалетни принадлежности и така нататък ги пазарувам отделно или от Росман или от ДМ. И те варират а, пак на месец около между 50 и 100 евро, в зависимост от това от какво имаме нужда, защото примерно не всеки месец се налага да купувам прах за пране или омекотител, или де да знам. Uh -huh. но, а, но и това също си е разход, който, а, който го имаме всеки месец. Uh -huh. Отделно имаме разход за гориво, за транспортни разходи. Транспортни разходи, значи аз моята кола я зареждам веднъж месечно. А, вчера, а, оня ден заредих, а, напълних резервуара догоре и платих 80 евро, заредих Е10 от по-обикновения бензин. Да, от по-ефтиния бензин, от по не от Е5. Да, беше на евро и 70 оня ден. М, Колко заредих? литра зареди? А, около 46-47 колата беше останала вече на изпарение. Уху. Защо беше останала на, изп... на изпарение? Защото аз въобще не обичам да хода да зареждам. Но ами, ми е Обичаш, гадно. не обичаш. Не мога винаги аз да ти я зареждам. и да че... заредих. Та за този месец, за март месец, с един резервуар ми е напълно достатъчен да ходя до работа, да се връщам на пазар и тук, ако се наложи някъде другаде. Uh -huh. Но не го доглеждаме. В смисъл, не гледаме, ох, ми сега трябва да отида до Еди Къде си, пък той е на 15 км, пък после трябва да се върна. Не го доглеждаме. Качваш се и караш. Да, аз за моята кола за месец февруари това, което съм се записал, защото съм се направил една табличка на Excel, в която си водим всичките приходи и разходи, за да знаем горе-долу какво се случва в семейния ни бюджет. Аз съм заредил един път за 105 евро и един път за 55 евро, което прави 160 евро съм дал за гориво като с тези 160 евро, статистиката от Google Maps, ония ден си я гледах, съм изминал 2300 и малко километра. Това ми е за един месец. Да, ама да, ти си ги изминал тези е 2000 километра и служебно, не само а, с личната Еми, кола. да. Ами грубо като сметнеш грубо, на... Около, около 2000 километра съм ми на месец отивани и връщани. Може да ти го сметна, примерно. Ти пътуваш на 20, ден, колко се е, всеки ден, колко... 22 работни дена. Като го умножа по 110 км отиване и връщане. 2500 км да. да, минал си си ги гордо. Изминал съм си ги да. И какъв друг разход имаш, ти, освен а, горивото, имаш паркинг, като отидеш в Мюнхен? Точно така, аз пътувам до Мюнхен, защото работата ми е там. Съответно, не мога да си паркирам колата отпред на улицата, пред самата фирма и деца вика да слеза от колата и да се качи и да почне да работя защото на тази улица в Мюнхен, Нюнфенбурга, се казва. Първото, което е няма свободни паркоместа. Второто, което е дори да има някой път е, съм виждал, дори да има свободно парко място, цената за един ден е 11 евро, което е адски скъпо и това ако го умножа по 22 работни дена, няма да ми за сметка да ходя за на работа. няма да ти стигне. Така, ще стигнем и до там. Затова паркирам колата си на около 3-4 км от фирмата, в която работя, на паркинг, който се казва Вестфридхов в Мюнхен. Той е за мен един от най-готените паркинги, защото той е на два етажа, има закрита част, има открита част. И ако си вземеш месечна карта, ти излиза за 19 евро на месец, за целия месец можеш да паркираш колкото пъти искаш Което е искаш страшно на ден. ефтино, то се Което е направо без е страшно пари. ефтино, така, само че от тук идва проблема, че когато паркирам там, м трябва с нещо да стигна до работа. Провах, а, да си, значи бях си купил електрическа тротинетка, която струваше 1000 евро и в последствие върнах, защото имам право, тук в Германия може да връщаш Амазон. от Амазона, да. Може да връщаш нещата, защото на тази електрическа тротинетка по описания и бяха дали да може да мини 100 км с едно зареждане. Айде, аз съм по принцип малко по-реалистично ги гледам. Заводските данни винаги обичат да преувеличават. Като аз си казах, окей, добре, дори да не е 100 км, 80 км ако мина си на зареждане, пак ми стига. Деца викаше я зареждам само един път на, на седмица и ще мога да отивам да се връщам до работа, ще ми отнема около 20 на минути в едната посока. Но тротинетката, първото което е, ми бяха дали е вече използвана тротинетка. Много е тежка. Второто, много е което... тежка, трябва да я е мъкна в багажника. Uh, целият багажник става вътре бомбок от мръсотия, защото гумите съответно събират всякакви нечистоти и аз ги вкарвам в колата по този начин. И другото, което е тротинетката, минаваше с 300 зора 20 км. С едно зареждане, което извинявам, извинявайте много, обаче uh, пишеше, че е до 145 кг, аз съм доста по-малко от 145 кг, което значи, че с лекоташа му издържи. Да, тя ме издържа, но е, не минаваше те 100 км, които. А е, даже и в... 50 не минаваше. Не, тя минаваше 20 км. И решихме да я върнем. И решихме да я върнем. Провах да си купя колело, но... Влиза... Значи първото, което е Влиза адски трудно в колата. Адски... Пак вкарваш мръсотия. Съответно. Да, пак е вкарва мръсотия. И другото, което е велоалеите в Мюнхен са другите колоездачи са, са, доста агресивни, карат много по-бързо, никой не се съобразява с теб, зимата има лед, студ, подхлъзва гумата. Лятото Веднаг... ще ще изпотиш примерно. Лятото, докато ти да на работа ще се изпота, там нямам баня, няма къде да се изкъпя, не искам да мириша на колегите си, аз работя с това с момиче, още ако е Примерно с мъж, топ, не, е, окей, ама да кажем до някъде малко по-окей. Ще си мириште заедно. Ще си миришем заедно, ще си пардим и така нататък, ама не мога да... работиш с момиче Аз работя с, с млада колешка на 25-26 години, няма как да и да Така имириш, че и това абсурд. отпадна като вариант. И това отпадна като вариант. И последният, единствен вариант, който ми остава, е да си купа карта за градския транспорт с метрото, с, с убана, ми е... Две спирки? Три. Три. Да, mm -hmm. това е Вестфридхоф, оттам е Герн, така се казва Герн спирката, mm -hmm. оттам е Рот пляц и следващата спирка е Майлингештрас. Майлингештрас и ти следваш на Майлингештрас. Аз слизам на Майлингештрас. По принцип обановете са страшно редовни, горе-долу на между 3 и 5 минути. <laughs> с изключение, когато не стъчкуват, както беше вчера и миналия да, ден. Това е изключение, но да, с метрото по принцип е страшно удобно, страшно бързо. Единственият недостатък е, че е адски скъпо. Значи за 3 спирки месечна карта плащам 63 евро на месец. И това го пишем като разход. Плюс 19 евро за паркинг и плюс около 160 евро за гориво които ги дават. Даже да може би са деполата. повече за, за, гориво, защото вероятно тук не си напълнил целият резервуар, имал си някакво останало гориво. Еми, да. Аз... Значи, горе-долу, може би около 300 евро са ти разходите на месец. Сами разходите на, на месец. Само разходите. да отида да работа работата, която работя в момента. Която ти харесва, която обичаш. Да, която ми харесва, която ми доставя удоволствие. Ама тук сега няма да говорим за някакви 300 евро на месец. А да ми... не го правим такъв проблем. Говорим, не говорим, нали <сък> избрали се <смисъл> да говорим. <сък> и да... Разход е, да, голям разход е, но а, в крайна сметка всичко струва пари. Така е. Други разходи, които имаме... А, през Са кредитната месец. карта. Кредитната Твоята карта. любима кредитна О, карта, моята която любима кредитна аз карта. много често обичам да е... И да си купувам разни неща от Амазона и после имаме спорове в къщи и после имаме спорове в къщи кое е необходимо, кое значи, не е необходимо това тук идват разходи от рода на покупки от Амазон за разни джаджи а, на мен нещо не ми, ми е джаджи, харесало джаджи, микрофон, стойка за микрофон мишка за лаптопа а, Всякакви такива неща. Или примерно на мен нещо ми е харесало. Общо взето странични разходи, така като за гъдел. А, така не, да не, се гъдел каже. не гъдел, не гъдел, но някой път имаш нужда да си купиш с чанта, да си купиш обувки, дрехи. Това също са като други разходи. Ние да, го... или примерно детето му трябва, примерно, дрехи или обувки или нещо, или пък трябва да отидеш до аптеката да си вземеш лекарства, там също трябва да деш някакви пари. И тия разходи ги слагаме като в а, допълнителни разходи. Който които също варират на месец. Които варират на месец, някой път може да са 300 евро, някой път може да са 1300 евро. Много е, много относително. Да, давали сме по доста, доста пари в Амазона най-вече. Ами сега се опитваме в интерес на истината да ограничаваме разходите в а, Амазон, да. защото... Не е добре работата. Не е добре работата. Винаги има какво да те изкуши там и особено с тая възможността да си купиш нещо, което е по-скъпо, да си го вземеш на изплащане. Понякога е много изкушаващо. Да, но сега в началото на тази година мисля, че сме а, така, успяваме поне до някъде да се ограничаваме от към. Ония ден си купи хардис за компютъра, който е SSD, да мога да си обработвам по-бързо подкасти, Цак 80 евро. Цак 80 евро, обаче сега от тук нататъка просто забравяш. Няма mm -hmm. край. Свърши. Купите ли хора? Жената каза. Ако подкастите не са добре, значи... Жената каза, Добре, няма. Добре, жената каза. Мъжа си мълчи. Еми така е. Добре. Няман как. Имаме ли други разходи или да преминем към Смъкни, таймера, че не съществената част на подкаста? Ами мисля, че горе-долу ги казахме. Да, значи какво предния месец си си купил също курс за... Да, предишно. Беше? купих си фотографски курс който всъщност аз съм почти сигурен, че нищо няма да науча. Но да, Това го правя така. Заради, заради сертификата, който ти издават накрая. Опитвам се малко или много да получа някаква квалификация, нещо, което да го пише кетап, дет му се вика на български. Все ще научи, според мен нещо, колкото а, и да е. Да, тъй като се занимавам с а, а, снимане на недвижими емоти, на къщи, на жилища, отвътре, отвънка. И сметнах, че то ще ми свърши добра работа и затова реших да си окупа. Струваше 140 евро ли беше? М, то пише там, да, 139 евро. Да, 139 евро. Да, какви разходи, примерно, като за влак, аптека, личната карта си подменях, там бяха 30 евро. Еми това вече всеки това месец. Това са раз, различни разходи, разходи. които варират, да, които някой път не може да ги предвиди човек. Mm -hmm. И сега тук идва. Може би най-важната част, Добре, която повечето да хора... Да, да започнем с детските, които ги получаваме. Чакай да се изкажа, че идва най-важната част с приходите, които имаме. Da. Което е важно да го mm -hmm. кажем. Може би много от хората се интересуват аджба, тия хора колко пари получават в тази Германия. Мога колко да кажа, пари берат от дървецата. Да, Мога да кажа, че ние не получаваме. Най-низките заплати, които са в Германия, но не получаваме и много високи заплати. Но аз искам да добавя, че заплатите, които и ти и аз получаваме, са доста под средното ниво за професията, която извършваме която работим. Съответно, и ти и аз мога да кажа, че получаваме ниски заплати за, за това, което извършваме като работа. Да, така това е. Това нещо искам да го спомена и според мен единствената причина. Това да става е, че сме чужденци. Това е. Да, вероятно е да е така, но според мен нещата може би ще се подобрят, когато натрупаме повече стаж. Аз все пак съм от една година в тази фирма, ти си от а, няколко месеца. Uh -huh. Човек като придобие повече а, опит, стаж и така нататък, нещата вероятно ще се подобрят. Така си мисля. Uh -huh. Така, и тук идват вече приходите. Важна част. Колко пари получаваме Колко в Германия? Колко пари получаваме? Първият приход е жемесечен, вали, гърми, кипи, деца казва. Това са детските надбавки. Тук всяко дете има право на детски а, пари, така да се каже, независимо от приходите на родителите, както примерно е в България. Да. Нашето дете, както и останалите деца тук, получават 250 евро на месец. Които бяха повишени от януари тази година. Миналата година бяха 220 евро, тази година са вече 200, 250 евро. Mm -hmm. Това са приход, който имаме всеки месец. Mm -hmm. а, след това, тук говорим миналия месец примерно как беше, като най-пресен резултат. Миналия месец заплатата... Кажи колко пари получаваш, груто? Сами около 2800 евро. Така, От тези 2800 евро колко взимаш чисто? От 2800 евро миналия месец съм взела значи, между 1800 и 1900 евро. Взимаш. При мен е плаващо, защото на мен заплатата ми се изчислява на час. Не е твърда не е заплата. твърда на месец. Не е твърда заплата. Примерно един месец имам 21 работни дена, другия 22 работни дена. И в зависимост от това варира. Но чисто, като се махна данъците, заплата, която получавам е между 1800 и 1900 евро. Mm -hmm. Това е чисто. Толкова, Толкова месец. получавам. Имам около 1000 евро от дръжки, данъци. Да. Ами аз да кажа за моята заплата. Аз получавам брутна заплата, всеки месец при мен е еднакъв. Независимо колко часове работя, на мен ми се плаща на месец, а не на час. Аз получавам 2666 евро. Толкова ми е заплатата по договор, от които чисто ми остават 1830 евро на месец. Това е положението. Малко много, по-скоро малко, отколкото много, за това, което го върша аз не съм само фотограф, аз създавам всякакъв вид дигитална медия, аз създавам съдържание за нашия вебсайт, аз създавам снимки, създавам видеа, създавам аудио, създавам подкасти и това нещо го правя на пълен работен ден. Да, но и... аз пак казах, да, с времето... Сега не говорим за това нещо. Говоря колко пари получавам. Да. А, когато започнах работата моите шефове не се интересуваха от това колко е средната ставка на месец за тая работа, която аз ще върша, а ми искаха стария фиш от, а, последния фиш от старата фирма. И колкото пари пише там, на толкова пари ме назначиха. Тоест, нямам никакъв вид увеличения. Единственото, което се увеличило, са разходите, защото в старата фирма ми беше на 6 км от къщи, бях за 10 минути там, а сега ми е на 55 км и пътувам час и половина в едната посока. Но работя работа, която харесвам и обичам. За Мюнхен реших да, наистина да започна да се търся работа в Мюнхен, защото Мюнхен е а, столица на Бавария, а Бавария е най-богатата немска провинция и по пътя на логиката би трябвало и по принцип е там заплатите са най-високи, тъй като и стандарта на живот в Мюнхен е най-висок, храната е по-скъпа, жилищата са скъпи, като цяло Мюнхен е един много скъп град. И аз си е мислех, че ако си търса работа в Мюнхен и ако почна в Мюнхен ще получавам една доста добра заплата, но за момента това все още не се е случило, така че. Ще видим. А, искахте да знаете колко пари получаваме казахме ви колко получаваме и като сметнем на края на месеца, оставаме на нула. <сък> да. Минали месец, ми Мина, не, в момента гледам за февруари месец, всички приходи, минус всички разходи. Да не забравяме, че предния месец сменяхме спирачките на моята кола, така имахме доста случаи, да. разходи. Така а, Някой път успяваме и да спестим за почивка, за, за сигурност, 200-300 евро. Да. Различно. Не винаги, но се опитваме се да спестяваме по-малко. Окей, okay, това беше от нас. Казах Надявам сме, надяваме сме. Надяваме се, да сме ви били полезни. С информацията, която ви предоставихме. Окей, okay. толкова от нас. Ако видеото ви е харесало, оставете коментарче, дайте едно лайкче, абонирайте се за канала. Аз бях Андрей Димитров. Аз бях Мира и ще се срещнем в следващото видео. هاي تشاو.